152 години ни делят от онзи мразовит февруарски ден, в който българският народ загуби своя най-светъл син, но спечели за вечни времена символа на свободата и духа – Васил Иванов Кунчев Левски. Апостолът беше повече от човек. Той беше искрата, която запали огънят на надеждата в мрака на злокобното робство. Неговият живот бе пътеводна звезда за целия народ, а гибелта му се превърна в завет, който и до днес кънти в живота на всички българи. Левски ни завеща урок по смелост, чест и справедливост, показвайки, че свободата не е дар, а е свещен дълг, изискващ усилия и единство. Днес, след повече от век и половина след неговата смърт, духът му не угасва, а гори с още по-ярка сила. А всъщност, кой беше Васил Левски? Здравейте, брати и сестри! Роден съм в Карлово, семейство на обикновени хора. От малък се стремях към знание и истина. Учих в църковни училища, но бързо осъзнах, че свободата на народа ми не се постига само с книги и молитви, а с борба. През младостта си станах дякон, но сърцето ми вече беше посветено на по-голямата цел – освобождението на България. Над родината издига стан хайдушкия Балкан. Неговия ръст достига Левски, дивен великан. Левски, верен вожд народен, смел апостол и храбрец. Предан, чист и благороден, за правдив живот борец. Той с потайни комитети вред родината покрил. В тези комитети светил, лъч апостола им бил. А османските потери, като кучетата зли, души ли да го намерят, с тъмни помисли стрели. Левски с тях се разминавал, тук търговец, там овчар. Тук с чалма ефенди ставал, там с кобила въглещар. С сокол в поглед виждал, крачал със сърце на лъв. Свободата ни съсиждал, след опасностите пръв. Народе, моята мисия е ясна. Свободата на България. Създадох вътрешната революционна организация, защото вярвах, че само чрез обединени усилия можем да се освободим от турското робство. Комитетите, които изградих, бяха не само мрежи за събиране на оръжие, а символи на нашето желание за свобода. Това не беше лесен път. Всяка стъпка беше трудна и тежка, но изпълнена с непоклатима вяра. Моята работа беше да подготвя народа за въстание, да го вдъхновя, да го убедя, че свободата е възможна. През всяка врата, през всеки риск преминавах с една цел – да запаля огъня на българската революция. Не се страхувах от смъртта, защото знаех, че ако умра, делото ми ще пребъде. Света на вехтите завети, аз чувам младият ти глас. Да създаваме комитети от всички нас, за всички нас, че свободата е по-нужна от хляб и слънце в този век, не за облага и за служба, за правото да си човек. За свободата имаш право да сменяш своето лице. За свободата нямаш право да сменяш своето сърце. Ти беше винаги различен и винаги един и същ. Ти се раздаваше на всички, на себе си нито веднъж. Народе български, не плачи за мен. Аз отивам на бесилото, но делото ми няма да свърши с моята смърт. То ще живее в сърцата и умовете на всеки, който вярва в свободата. Може би не всички ще успеят да я видят, но тя ще дойде, защото сме на правия път. Аз давам живота си, за да ви покажа, че няма по-велико от свободата. Всяка жертва ще има своята награда, а вие, които ще продължите борбата, ще постигнете победата. Вие сте тези, които ще изградите бъдещето на България. И не забравяйте, народе,
Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние него. Това е законът на живота и борбата. И само с вяра в себе си ще постигнете свободата. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш, гарване и ти птицо проклета, над чий гроб там тъй грозно грачиш? Ох, зная ти плачеш, майко, затой, че ти си черна рубиня, затой, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас пустиня. Плачи, там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно зовещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят, Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. Той бидел бесен. О, бесил славно! По срам и по блясък ти си с кръста равно. Тебе ние видяхме, уви, да висят и много скъпи жертви и да се тресят. И вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, бесило славно! Теб те освети смъртта на героите. Свещено си ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес от тебе бесило правеше ни чест. Защото подлецът, шпионинът, мръсникът, в ония дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело. И смъртта на тебе, о бесилко свята, бе не срам, а слава нова на земята, и връх, откъдето виждаше духът, към безсмъртието по прекия път. Днешният ден ни напомня за величието на подвига, извършен от Васил Левски, човекът, който превърна мечтата за свобода на България в своя житейска мисия. Със своята непоколебимост, всеотдайност и жертвеност той се издига като символ на идеалите за свобода, равенство и справедливост, които и до днес вдъхновяват поколения българи. На времето известният историк Николай Генчев отбелязва следното. Левски е написал и за България. Той не каза като Раковски, че няма нищо по-свят от отечеството. Не се просълзи като Каравелов пред своето отечество любезно, не изпя вдъховните песни на Ботев. Той е просто и по-човешки изрази синовната си обич към България, като се бори и умря за нейното бъдеще, за да остане в българската история като най-голям и завършен родолюбец. Тези думи са ясен израз за същността на Левски. Не просто герой, а символ на саможертва и вяра. Той ни остави не само пример, но и непоклатима вяра в чистото и святото бъдеще на родината.